Здравейте хора, аз съм Иван и това е моят креатив свят, където това зад мен е смисълът на зомби спаунера. Как да си го направи? Аз вече съм до него. Тайм сет, че е нощ. Мисля сега, вече го направих извън кадър, ето. Това е така както ми беше в моя свят. Ето, зелената вълна е зомби спаунера. Това е новия ми текшър пак. Мисля в по-натам в епизодите да го сложа в линк на описанието на клипа. Ето и един паяк. Гледайте паяците какви са готини, но ендермените не съм ги виждал. Сега ще ги разгледаме. Само ендермена да видим и продължаваме на там какво ще правим. Особено ендермена е най-готин. Само да го килнем с меч. Чак. Аре, лаве. Лаги. Бавам се в момента. Айде, ще оставим на мира. Какво ще бъде сега? Сега мисля да построя къща с басейн и включително с мазе. Така мисля. Ще ми трябват материалите като дългите дъски. Малко дъбови листа. Огради. Кварц. Защото си падам кварца. Хубав блок е според мен. Кварц. Вода. И врати. Добре, нека започваме. Сега ще слушате сигурно музичка. Като започнем, нека започваме. Ще паузирам клипа, за да пусна музиката. Нека започваме. Получи СМС и ти светна кружката. Влизаш в борч да натопиш чушката. Тебни скуч. Има лак. Дробиш бучката. Кривиш джухата, чупиш тарамбуката. Явно ще ви говоря. Имаме проблем. Така, 3. Тук след двете върти. И... не криви! Оп! Оп! Така. Издигаме. Флай. Включваме поне флая. Така. Го издигнах много високо. Така. Така ще е началото на къщата. Мисля тази къща, която я правя в момента, да я направя на моя си свят. Survival света. От много време не съм се сещал за такива проектчета. Така.
Дали ще е баш подобна на моята? Не знам. Вие ще ми кажете. Ще е на 2 етажа. О! Забравих и стълби. Но след малко ще ги добавя. Не, сега ги добавям, че после ще ми е трудно. Да подредя инвентара. Тук ще бъде така. Ще ви обясня малко повече. Снимам не заради да съм популярен и такива неща. Снимам просто защото искам да си показвам мнението като добър човек и да играя игри, които да ме виждат хората какво правя. Аз не го правя да съм известен, да... Те пък как влезе? Изчедай! Марш! Гаден паяк. Какво ще да кажа? Да. Не снимам само за популярност. Не снимам имидж за популярност. Не искам да съм известен. Искам просто да показвам мнението на хората, които в момента са пред компютрите и ме гледат. Но иначе по-важното е да си показвам мнението като честен човек, да по някои пъти от началото, като започнах клипа, началото, като започнах клипове, да правя клипове, ми беше доста трудно да свикна и се притеснявах да не сгреша някъде, да не се оплета, после да се чудя как да го правя такива глупости. Но виждате, че сега се справям, май до някъде се справям. Както ви казах, че не искам да съм известен. Правя го само защото на мен ми харесва. Правя го заради вас. Да. Виждал съм много хора, много като вас, които обичат клиповете в YouTube, защото имате хубава резолюция. Гледайте в VBox. Там, където може да влезете и да се абонирате за някой, но както за другите се абонирате, моля ви за мен се абонирайте, защото ще ми бъде много добре, ако и за мен се абонирате. Поне 10 абоната спечела, ще съм много доволен и ще ви благодаря за това, което правите за мен. Пишете коментари с какво трябва да правя на моя креатив свят, какво да добавя в моя survival свят и такива неща. Но без вашето мнение аз просто не знам какво да правя. Така, докъде стигнах? Да, но наистина. Моля ви, дайте си вашето мнение, за да знам какво по принцип да върша. Ако не си давате мнението, аз какво да правя? Вие сте ми надеждата за клипове, за да мога да правя тези клипове. Но да, разбирате, сигурно, не знам. Този пак ще влезе, нали? Я марш. Правя го, доста път повторях това, правя го. Наистина, върша го само заради вас, защото ме кефите. Кефите ме какви сте. Дори аз снимам, дори гледам клипове. Но това не означава, че е тъпо да гледаш клипове. Гледа клипове за да се заинтересувам и да мога да върша нещата. Копирам на другите проектите, които ги правят по принцип в кадър. Ги правя, защото ме кефат. Кефат ме, искам да се науча как да ги направя. Как да ги правя, как Кридел, Мафа в 1BG, Знака, всички
Boeing, Evilside, включително и Sucker Down са много интересни пичове. Дори тези, които вече по-така надвишават в геймърството, като No Tanks, Rose Games, такива по-такива страшнички игри, те заслужават тези овации, но сигурно и те не го правят за популярност. Дори на No Tanks му е добре, че го подкрепяте, и на мен ще ми е, ако и вие ме подкрепяхте. Но аз какво мога да ви кажа? Вие сте моята надежда, приятели. Не се правя на умен, не се правя на такива неща. Аз не искам да съм най-умния на света и такива глупости. Аз искам просто да си показвам мнението пред вас, защото ми е по-добре за мен. Докато през свободното време бати засичането. През свободното си време, когато, например, татко ми не ме е викал да му помагам. Тук не е така. Тук, че няма да е симетрично. Опа. Вие ме кефите, приятели, защото сте просто уникални. Виждам вашия потенциал и съм доволен. Доволен съм, защото вие сте най-добрите, които съм виждал. Вие сте заинтересовани от тези клипове и аз съм заинтересован, но моля ви, за да всички сме еднакви, най-добре да сме заинтересовани заедно, а не единия по-отделно и така нататък. Тук отзаде ще сложим така. Какво друго да ви казвам за интереси и такива отношения. Сега тук можем да сложим по 3, защото тук трябва да е по-различно от този етаж. Тук ще го запълним. Но да, разбирате ме явно. Абе, на флай ли съм? Да, на флай съм! Вау! Не съм го видял. Така, започвам да се плата тук. И накрая тук. Така. Ще го закрием. Пред мисля да сложа балконче или нещо от този сорт. Така. Топам, не знам къде са. Ще се това. За да можем да направя един балкон. Но благодаря, че ме гледахте. Довиждане.